Сега ще играя с мой приятел Косио, Faster Master Коси и с Мими Тодорова. Влезнахте ли? Влизаме! 29 секунди! С Мими Тодорова съм! Сега дали има... Ето го и Faster Master Косио. Сега ще ни бият, защото ние сме салбаци. Много е в този скин. Ти отбор ли ще сме? Аз викам да не сме отбор. Да, аре! Всеки за себе си. Не, вие ще ме пребиете, човек. Аз съм про на тази игра. Нещо ми се... Ти си про, вау. Да, сети се кой да ми го каже. Опа, Буклучо, аре да те видим. Кой е про вал и кой не е про вал. И кой ще избяга? И кой няма да избяга? Хайде, Faster Master. На пияница, нали, разбира се, защото играта ме обича мене. Faster Master, аре. Кой си бе, Букук? Кой ще защити, бе, Букук? Пак съм пияница. Аз съм на... Бати Букука, само е бахмат. Аз не спасявам. Колко тук се покупавам аз и отгоре сме само аз и мърда. Ти че ме идиот! Букук. Дано да паднеш, дано! Очетях да падна наистина. Да Вече пукна. има някой умрял. Не, падай, бе! Аре бе, какво стоите там, бе, слабаци? Паднах! Айде, О, Faster пак ти ти, бе, с тебе играхме миналия път. Ти слабак. Слизай, Faster Master. Мислиш, че можеш да ме биеш? Да, не можеш да Да, можеш. се не знае Faster Master-а. Топа, останал нашия на едно купче. О, Faster Master. Здравейки, Мърчо. Здравейки, Мърчо. Здравейки, Мърчо. Здравейки, Мърчо. Как пакай се, брат, как те прецаках? Те купчета аз ги бях направил, сега се яш. Останахме с Тодорова. Не можете! Ще се предадеш ли? Има още някой да знаете. Да, знам. Дай да го бием първо тоя! Не, добре, айде. Айде, се двамата. Аз ви наблюдавам да знаете не Какво правиш, бе? О, падна. Ой, ти щеш да паднеш. Сега ти ще паднеш. Дами и господа, Мими започва да ръша. Мими започва да ръша. Георги седни и копае. Не, Георги се седи на място, дами и господа. Киорчо се седи, той тръгва напред. Киорчо тръгва напред. Изчакайте, къде сте? Стойте. Ето, Мими, стой, за теб съм, за теб съм. Айде, хора! Хора, айде. Ще ли снимаш? При кейка. Да, снимам, братко, снимам. Айде към кексчето, ще играем още една игра. Пускаме се. Бам. Съм вътре. И аз съм вътре. И аз съм вътре. Брат. Ама и сега като отбор. Ма той не е тук, Faster Master. Да, не съм. Айде да умрем, искате ли? Не. Първо искам да изиграем една игра. Мими, ние сме отбор. Брат, при мен ако знаеш само къв екшен е, човек. При мен ако знаеш само къв екшен е. Ние още не сме почнали с Faster Master. Не бе, ти си Faster Master, бе. О, читърка. Читърка ти ги вражат. Читърка ти вражат. Слизай долу. Ей, Букук, да ще имаме като гранити, Това не е къв такъв, никакъв. Гледай го, брат, той стои като някаква пияница. Дразна сме такива като него. Не! Гългата покопали? Да! Какво излизаш, бе? Също спокойно. Защо? Гого, нали сме отбор? Не сме. Гълго, той си е соло играч. Айде, Арпа, може бе. само да ги бием, бе! Коп. Сега ще паднеш ти. Аз съм на най-долният етаж, тук се бия. Ще ми се крие тя в тъмното, си гледа работа. Гого! Чакай, че бие един, бе. Какво, Гого?
Мими, заради тебе умрех. Сега ще изкачим на горния етаж. Абе, не бъдете чойтери, бе, аз чойтерите ги мразя. Хора, Майнкрафта ми изправи, затова спрях клипа. Сега пак се пробвам да влезна при тях. Което е невъзможно. Сега ако съм се спълнал при тях. Ще ме сложиш в описанието на моят канал. Не, неговия канал е много глупав. Да, бе. Само- Затова той има повече абонирани от тебе. Колко има? 10. Ама аз поне снимам нещо грамотно, а не като тебе. Ей, той снима грамотно. Не снимам грамотно. Ще ви покажа, когато Искаш да ми кажеш, че Майнкрафт е когато грамотно? отида към Как да се тях. биеш? Хора, сега ще играя Зай. Hunger Survival Games. Зай. Те не ми пречат. Айде на кейка, искаш ли? Айде. Всичко Ама е ще ме запознато. обоче. Какво по дяволите? 6 коинс. Аз имам 1497. Айде, влезе. Мърдай, бе. То май сме само ние двамата, ако не дойде някой. Да, бе. Верно е. Да, бе, виж, ние сме само двамата. Огледай се. Ми явно няма и Survival. Не. Айде, не сме. Ще сме заедно. Значи сме ще отбор. играем Bounty Да го бием Hunter. тоя. Злати късмет, айде. Да го бием тоя. Bounty Hunter. Спирам го напад. Копаем. И ще играем. Малко е сложно. Сега ще играя в... Ела, ела. Аз имам много пари и мога да подскачам, виж. Махна ми се ефекта да подскачам. Така, аз съм блю. Ей, ти долу ли си? Да, подкопай. Искаш ли се да съм Абе, вип? качи се, бе. А уж бях вип. А Аз не уж съм бях. чойтер. Айде, бе. Аз за чойтер. Моля те, че не мога да подкопая, аз ще падна. Е, това ще шипна. Добре, айде, идвам. Fuck you, man. Мале, колко съм много. Ще попадна. Лода, Кил, кой го е запалил? Мими, Кажи. Те сега си говорят, те са там. Оф, те Bounty Hunter много ги мразя. Сега пък никакви честове, брат. Никакви. Айде, леко по... Верно ли, бе? Ще трябва да се бия с Да, някакъв... бе, ще ме подкопа. О, долу е. Айде да ходим пак долу. Хоп, не, айде. сега съм аз. Добре, ти Тая се качва, не слизай, тая се качва. Аре бе, един чест не мога да намеря. той ние можем да се качим, нали знаеш? Някой те пак не бие. Ти на мен ли, бе? Лайнарко тъпа ти. С които като падне да не може да се качи отново. О, не, не, Бутни я, не. бутна я. Е, батите пака! Що слизаш, ма? Не ме убиха. Сега ще играем с плейфуда. Базикам се. Това беше всичко от мен. Дано да ви харесва. Ако ви харесва, харесайте клипа, абонирайте се и чао.